Така, днес ще си говорим за пари. Една много болна тема за творците и за най-вече за клиентите. Като пример ще давам тази картина, тъй като тя ми е налична. Първо започваме с платното. В много случаи, когато размерът трябва да е спрямо желанията на клиента, това означава, че под рамката, съответно и платното, трябва да се поръчат от някъде за изработка. Цената се определя спрямо размера, нали, това предполагаме ясно, но в този случай съм използвала платно 100 на 70, което е закупено готово. Беше черно, заради което и цената е една идея по-висока, но да кажем, че е от порядъка на 30 на лева, между 20 и 30. Долу-горе за подобен размер, ако трябва да бъде изработена под рамката, съответно и закупено отделно платното, може би с 10 на лева отгоре, порядъка на 30-40. Когато рамката и платното се налага да бъдат закупени отделно, на нас ни трябват и други неща, като например клещи за затягане, такер, нали, това е инвестиция, която се прави веднъж, но все пак също мисля, че трябва да го спомена. Отделно дребните неща, като инструменти, които са ни необходими, четки, шпакли. За 3D картините е доста често необходимо да използваме и различни видове шкурка, също и маламашки, гребени, и вече зависи от самия проект. Преминаваме вече към самите материали по самото платно. Така, в този случай за 3D картините не е необходима структурна паста. В моя случай съм използвала 3 различни вида, докато получа някакъв по-задоволителен резултат. Колкото да не ви се вярва, на това платно инвестираното количество материал се равнява може би на около 2 кг, като 1 кг от материала е на стойност между отново 20 и 30 лева. Следващото нещо, което за тази картина ни беше необходимо, е черна спрей боя матова, цената на която е може би около между 10 и 20 лева. Другото, което съм използвала за изработката на тази картина, е и сребърен варак. Спрямо количеството цената варира отново между 10 и 20 лева. В моя случай съм използвала може би някъде между 30 и 40 листчета. Време за изработка не мога точно да калкулирам, защото когато нанасям един слой от пастата, след това ми трябват може би около 3-4 дни за да изсъхне. Ако трябва да се шкури процеса, става доста дълъг. Не се изненадвайте, когато чуете крайната цена, защото понякога се чувствам като измамник и ми е много трудно, когато дойде момента, в който трябва да говорим за пари с клиентите. Но колкото и да не ви се вярва, понякога печалбата, която остава за твореца или за мен, ако трябва да я разделим за часове, може би се пада по-ниска от някой, който работи на минималната заплата. И ако се зачудите защо по дяволите тогава се занимавам с това, предполагам 80% от вас ходят на работа с нежелание, докато нещо, което го вършиш с любов и удоволствие, можеш да го вършиш 24/7. Колкото да са ни нужни парите, остават някъде по-назаден план, защото удовлетворението ни идва от това, което сме направили, емоцията, която сме пренесли върху дадената картина. Много малък процент от хората ще разберат точно какво имам предвид. Не съдя никого, защото знам, че много малко се цени и много малко хората се интересуват от изкуството. Говоря за България, в чужбина далеч по-ценен е този труд, докато при нас, като че ли хората не са чак толкова запознати. Надявам се, че малко сме поразяснили ситуацията относно цените на изкуството в България, конкретно в този случай за 3D релефните картини.